Вече хора, втората част. Вижте колко е часа, да. Аз в момента дори не знам къде съм. Добре, сетих се къде съм. Бахте на мен толкова ми се спи. Буквално, защото вече стана 1:05 минути, така че буквално то стана събота. Днеска ще бъде също натоварен ден. Буквално тези 2 дена са ни много натоварени, затова аз мисля утре в неделя да си взема почивка малко. Мисля, аз все още буквално не съм чак толкова, как да го казваме, да се дадат по 4 нощи. Буквално от 2 седмици седа от 4-5 при нощта. По и 3 причини. Да правя видеа, да гледам световното и да се развивам в някаква игра. И ако ви харесат видеята, лайкнете, абонирайте се. Това е днес като втора част на другото клипче. Аз ти остава такова, защо съм го направил. Аз направих съвсем друго видео как минавам играта. Аз минах играта в едно друго клипче. Обаче, че оттам беше просто буквално направих най-голямата простия през живота. Буквално буквално забравих да кача видеята и аз, защото ги трия да имам място рад. И аз ги трия, обаче аз забравих да го инсталирам, да го кача в YouTube и всички записи вече ги няма. Има само един, така че това е последния запис, което е хубаво. Но да ги кача и аз трябва да направя и сорто. Днеска ви се извинявам 15 пъти. Буквално от 2-3 седмици наистина почнах това ми е нещо като тренировка за втори свят. Ако минем играта, ще ви покажа кога ще добавят втори свят. Бате, пак падна. Това там е последното. Добре, справям. Проместя мога да мина втори свят също. Днеска също, както казах, че вече е един през нощта, днеска трябва да снимам супер много видеа. Днес трябва да кача 5 видеа на GTA, защото аз видеята ще ги правя по един друг начин. С камера. Мисля, няма да е както правя видеята, просто ще снимам видео на камерата ми и оттам след това го качвам в YouTube.
Утре би трябвало да си взема играта Premium GTA 5 Premium Edition. Аз можеше да си взема нормалната игра, тя е по-евтина, обаче все пак може да си взема GTA PlayStation 5 и оттам си взема GTA 6. Ако изчаках на тази история, обаче ще ви разказвам за много време, но пак, чуйте тази 10 минути. Може да си взема PlayStation 5, събрах пари, ако събрах още малко, ще да си го взема. Обаче, защото не ми изчака се и да мога да игра само GTA 5. И затова просто реших да си взема Premium. И утре ще си взема Premium версия. Там ще има безплатен гараж, 1 милион. 1 милион и да. Скоро да... Между другото съм си мислил дали да правя гилове. Обаче в стила много хора ще се зарадват. Обаче в стила аз моята база е лайк. Буквално аз тренах половината ми база за Golden Gun. И в момента на админ душа на миналия на тако чуждея ми се спална DJ Panda, който мисля, че е год. DJ Panda. Обаче няма се с никой, който да рефайваме за това. Само с една мутация стана 89 милиона. Гарамата е голем. За мен те имаха супер много работи. Имам две бази. Едната е Bunny Basket. Базата тази за Великден. Но мен ме ограбиха между другото. Откраднаха ми... Мен ме скарнаха. Тук като цяло мен ме скарнаха. Това ме скарнаха буквално. Буквално... Вие знаете, че аз се счупвам пръст и в момента той се оправя, защото аз бях на доктор и казаха, че се оправя. В момента счупен ли е, аз не мога да ви казвам, но беше счупен. Играх с един приятел, вече не ми е. Той ме скамна и ме блокира. Буквално тогава имах Буквално тогава нямах нищо добро. Абсолютно нищо добро. Буквално нямах нищо. Буквално и най-малкото. Буквално аз тогава имах само едно лагран, две лагрантата и един сиксел. И спална си кепат, стана 500 милиона. Пича, защото бях се счупен пръст. Ме удари един път, защото не може да съм чак толкова бърз, защото аз не игра с палеча, игра с съвсем друг палец. Но добре се справям, вие виждате, но
и пича просто ме ограби. И пича просто наистина ме ограби. Кетопат 500 милиона. Аз го взех, той беше мой брат. Защото той пича има се супер работа, има се над 10 гарами. Почти цяла база с гарами. И той ми каза, ако се спавне нещо хубаво за тебе, взимам го кетопата. След малко ми каза, може ли за индекс. Аз му казвам, брат, ти си имаш кетопат индекс. След това той ме удра. След това ме медузва. Аз и се мога да направя. Взимам и брейнрота. Откранвам го. И да. Открадна ми го. И това буквално, ако бях взел този кетопат, можеше вече да съм много по-добър. Пича знае кой е. Няма да го казвам. Защото все пак ми е бил приятел. Няма да го казвам. Ако може някой под някой сорч. Ако някой може да ми даде брейнрот. Дори най-малкото пак да съм много благодарен. Защото аз затова и не снимах много, брат. Аз буквално... То е само игра, да е. Това не е чак толкова много. Но мисълта ми е, че... Пича... Не, аз забравих за това. Аз буквално се тръгнах за гарама цялата база. В смисъл на ме сета. Сами изпълна DJ Panda. И почва да спава кои работи сами. Което много благодаря на Сами. Той не е точно да ме избере, но да. Благодаря му на Сами. Доста му благодаря. Пича буквално най-гадното беше буквално. Можеше добре да го откраднеш. Няма се да му се сърдя чак толкова много. Окей, брат. Тогава бях с чупен пръст, което никак не беше честно. Но да. Най-гадното, че буквално вземи го, лефна, аз му звънях, той ме беше блокирал. След това аз говорих с един мой приятел, играехме на админа. След админа на този човек, който ме скамна, ми се обади и каза как се казвам да ме добави в Roblox. Обаче мисълта му беше, нямаше да ми го върне, пича. Той след това ми буквално знаете ли какво? Ще звънна пред вас. Изчакайте, ще направя пауза. Ето хора, искам да чуете. Избраният номер е заед. И така, буквално аз му звъня. Не заед хора. Блокирал ме. Защо мисля, че ме е блокирал? Защото пича в момента е
1,19. На него му казват да ляга в 7-8.